Здравейте. Здравей. Здравей. Боряна се казвам. На 28 години от София. Защо искате да участвате в X Factor? Защото музиката може би е всичко. За мен винаги ми е помагала в най-трудните моменти. Винаги съм се опирала на нея. Какво сте ни приготвили? Първата песен е на Faith Hill, There You'll Be. Окей, заповядайте. When I think back on these times and the dreams we left behind, I'll be glad 'cause I was blessed to get to have you in my life. When I look back on these days, I look and see your face. You were right there for me. And everywhere I am, there you be. 'Cause I always hold in you my light, my strength. And I wanna thank you now for all the way. You were right there for me. You were right there for me. Soar above the sky. In my heart will always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am, there you be. And everywhere I am, there you be. Боряна се казвате, нали? Да. Аз живея за такива моменти. Благодаря. Има някакъв драматизъм в вас, който аз усетих и не мога да разбера откъде идва. От какво е това? Наскоро загубих любим човек за мен и просто изживявам песента. Аз съм сигурен, че той ви е чул. Който е да е този. Дай Боже. Благодаря. Боряна, аз още като те видях, те познах. Но не исках да говорим за тази голяма загуба за всички нас, преди да пееш, за да не те... Благодаря за което. За да не те разстроя. Анди винаги е бил в светлината на прожекторите. Всъщност аз сега откривам колко ярък талант имаш. Аз не знаех за това. Аз много рядко се впечатлявам по такъв начин. Това е да от мен. Благодаря. С това изключително изпълнение съм сигурна, че ти направи Анди много горд и щастлив. Аз казвам. Надявам се. Благодаря. Аз се прекланям пред силата на вашия дух и вашия талант. И затова казвам да. Благодаря. X Factor роди една нова звезда на България, която се казва Боряна.
Участието на Боряна Баташова сложи край на един изпълнен с вълнение